Добър ден! В 13 часа време е за обедната емисия новини на Евронюс България с мен Бетина Михайлова. Какво по-важно се случи до този час на деня, накратко разказваме сега. Продължава борбата с пожарите у нас. Странджа гори на три фронта. 4 хеликоптера работят на терен. Премиерът свиква съветът за сигурност към Министерския съвет. Парламентът задължи кабинета да осигури средства за подпомагане на пострадалите от пожарите. Президентът връчва мандата на Продължаваме промяната Демократична България в понеделник. От коалицията обявиха, че ще го върнат веднага, неизпълнен. Масов срив на IT-комуникациите в световни институции. Експерти разследват причината. Продължава битката с пожарите у нас. Странджа гори на три фронта. 4 хеликоптера работят на терен. Локализиран е пожарът в село Воден. В населеното място горяха около 35 къщи, а 15 изгоряха напълно. Всички пострадали са настанени при роднини. Съветът за сигурност към Министерски съвет ще бъде свикан днес. Пожарът край Харманли вече е овладян. Хората винят институциите за бавната реакция след избухването на огнената стихия. Според тях гасенето се е забавило, а в голяма част от пожарните коли не е имало вода. Отмениха частичното бедствено положение в Стара Загора. Нови пожари избухнаха в Кюстендилско, а в Ямболско пламъците са засегнали около 10 къщи. В момента няма опасност за хората. Реално най-голям проблем имаше вчера за жителите на село Крайново. Пак казвам, има засегнати къщи. В момента е обезпечено селото, както и населението. Големи са фронтовете, изключително високи температури във вчерашния ден, изключително силен вятър. На няколко пъти говоря с служители с много стаж в пожарна безопасност, те казват, че такова нещо не са виждали. За момента нямаме нужда от допълнителна помощ, работим с абсолютно всички институции на терен, имаме тежка техника, военните са при нас. Днес ще работим с двата хеликоптера на отбраната, плюс двата хеликоптера на Чехия. По механизма за гражданска защита на Европейския съюз получихме готовност и от страна на френските колеги, че могат да се отзоват също с два хеликоптера. Заявили сме ги и тях. Парламентът задължи кабинета да осигури средства за подпомагане на пострадалите от пожарите. И още, Министерският съвет ежеседмично трябва да информира Народното събрание за предприетите действия. Стефан Борисов следи работата на депутатите. Добър ден! Добър ден! Вече трети ден народните представители и тяхната работа е свързана с пожарите в страната. Вчера извънредно бе свикана финансова комисия, на която се търсеха и начини за финансиране на пострадалите хора и закупуване на нова противопожарна техника. Вчера финансовия министър Людмила Петкова обяви, че има няколко механизма, по които хората могат да получат финансиране и обезщетение след пожарите в страната. А днес в пленарната зала на Народното събрание, като извънредна точка, бе вкаран и доклада от финансовата комисия. Той бе приет от депутатите единодушно. В кулоарите на Народното събрание от Възраждане поискаха свикване на консултативния съвет за национална сигурност при президента, а председателя на ДПС Делян Пеевски похвали за действията им служебния министър-председател Димитър Главчев и служебния министър на вътрешните работи Калин Стоянов и продължи задочната си война с президента. Но повече нека да видим сега. Работата на депутатите започна с вкарването на извънредна точка за овладяване на огнената криза и щетите след пожарите. Проекти на решения за осигуряването на средства от бюджета за подпомагане на пострадалите от пожарите лица. В залата беше и финансовия министър, която обяви механизма, по който хората ще подават молби за обезщетение. Министерство на финансите в момента разработва проект на решение, към което ще има програма, включваща процедурата, как ще бъдат предоставени средствата. И както казах, тъй като средствата, които се предоставят от Междуведомствената комисия за бедствия и аварии, има много добра работеща процедура, която е позната и на общините. Ще се ползва същата процедура, за да е по-лесно, но ще бъде подробно разписана. Без дебат депутатите единодушно с 203 гласа приеха отпускането на средства от държавния бюджет. В кулоарите на парламента от Възраждане призоваха президента да свика консултативен съвет за национална сигурност.
В такава една ситуация, нагорещена във всеки един смисъл, би следвало най-висшия консултативен съвет по национална сигурност в републиката да събере както представителите на политическите партии в парламента, така и представителите на всички държавни институции, за да можем да си зададем някои въпроси, на които да получим отговори. Разбира се, аз съм изключително скептичен дали президента ще свика такъв форум. Може ли в момента той се вълнува от това, кога да даде втория мандат. Критики към президента, но одобрение към премиера Димитър Главчев и вътрешния министър Калин Стоянов изрази Делян Пеевски. Премиера и вътрешния министър и военния си вършат перфектно работата в момента, на място са. Държавния глава липсва, такъв нямаме в момента. Напрежението между президента Румен Радев и председателя на ДПС Делян Пеевски бушува от няколко дни. Вчера държавния глава го определи като тежко компрометирана фигура. Инсталирането на тежко компрометирани фигури като Пеевски и възможността те да си присвояват безпрепятствено правото да се обявяват за евроатлантици, да раздават правосъдие наляво и дясно, да се превръщат в морални стожери, показва, че нашата политическа система е тежко заболяла. Начинът да я възстановим е чрез радикална хирургия. Скалпелът е в ръцете на българските избиратели. А Пеевски днес изпрати позиция до медиите, с която предизвика президента да се яви на избори за доверие. Чакам го с неговите ковчежници да излязат на терена на политиката. Те първо имам какво да кажа много за президента и за кръга около него. Лично аз ще имам грижата да изнасям винаги истината за Радев и кръга му. Няма да позволя България да отиде на изток. Работата на народните представители продължи с изслушване на служебния министър на отбраната Атанас Запрянов. Той трябваше да отговаря на въпроси какви договорки и ангажименти е поела страната ни на срещата на върха на НАТО в Вашингтон, която се проведе в началото на месеца за създаването на така наречения военен Шенген или коридор, по който военна техника да преминава между страните България, Румъния и Гърция. Изслушването на министъра е по искане на Възраждане. Тук на тези въпроси трябваше да отговори служебния министър-председател Димитър Главчев, но той е на инспекция в ямболските села, пострадали от пожара. По-късно той ще бъде в София, защото в 15 часа започва и съвета за сигурност към Министерски съвет, а междувременно държавният глава Румен Радев обяви, че в понеделник в 11 часа ще връчи втория мандат за съставане на правителство на Продължаваме промяната Демократична България. А те преди няколко дни обявиха, че ще го върнат неизпълнен. Информация на Стефан Борисов. Благодаря. Остава рисково състоянието на 19-годишния Светослав Димитров, който е настанен в клиниката по изгаряния в болница Свети Георги в Пловдив. Доброволецът получи тежки изгаряния при гасенето на пожарите в Сакар планина. Пораженията са по цялото тяло, каза доцент Елеан Зънзов, началник на клиниката по възстановителна хирургия. За съжаление, състоянието не е много добро. Още в рисково състояние мина първата фаза, която е най-така опасна, с фазата на шока, но Светослав остава в рисково състояние, за съжаление. И много още не можем категорично да кажем до кога ще продължи това нещо. Откакто е постъпил, ние си имаме протоколи, по които работим. Всичко, което е направено, всичко е реанимационно лечение, претърпя две операции. Ако всичко е наред, му предстоят още. Изгаренията по цялото тяло ли са? По цялото тяло са, навсякъде са засегнати. Четирите крайника, гърба, корема, главата, гърба. Абсолютно навсякъде. За съжаление, са и доста дълбоки. Това, което се вижда в засегнатите от пожарите райони в страната, е покъртително. Това заяви в Добро утро Европа Ясен Цветков от Асоциацията на доброволците в България. Той е категоричен, че хората на терен са дали всичко от себе си, а проблемите са организационни. Според него не е нормално системата за ранно известяване BG Alert да не работи заради липса на покритие или ток. Не е нормално тази система да не работи. Много се надявам това да е единичен случай, да е нещо, което е моментен пропуск и най-важното да бъде научен урок. Тази система е предвидена да действа в такива ситуации. Щом нещо не е сработило, значи нещо не е наред. Има проблем.
Мрежата на мобилните оператори, въобще добрата комуникация е всъщност и обект на национална сигурност, така че би следвало държавата да го изкомуникира с тях и там, където дори не е рентабилно, да бъде намерено адекватно решение, да се осигури комуникация. Снощи имаше така доста впечатляваща акция на над 70 доброволци в Априлци и Щъркливо до Пазарджик. Колегите бяха на терен до един през нощта. Резултатът днес е, че пожара и там е ограничен. И днес само ще се гасят такива дънери и ще се следят просеките да не би някъде да прехвърли. Спонтанни доброволци, които идват, трябва да бъдат подходящо екипирани или облечени, иначе наистина има случаи, където и колегите от пожарната просто нямат желание да ги допуснат до фронта на пожара от гледна точка на съображение за сигурност. Знаете, вече имахме два случая на спонтанни доброволци, един, който е с доста сериозни изгаряния, и трябва да се грижим преди всичко за хората и нямаме възможност, нали, да се опитваме да гасим пожари, да се опитваме да пазим някого, да ни изгори, да ни се надиши с дим. Депутати обявили подкрепата си за почетния председател на ДПС доктор Ахмед Доган се срещнаха с представители на структурите на партията от цялата страна. Активът на движението застава зад призива за оставка на Делян Пеевски и останалите посочени в обращението на почетния председател. Това заяви съпредседателят на ДПС Джевдет Чакъров след срещата. На 10 юли в писмо почетният председател призова за оставките на Делян Пеевски и още петима. Според участниците в срещата, изключването на 17-те народни представители от парламентарната група на ДПС е посегателство срещу демокрацията в България. Цените у нас се стабилизират, инфлацията е ниска, но ръстът на доходите не е достатъчен. Коментарът е на Петър Мишев, икономически анализатор от КНСБ. Най-ниските заплати у нас остават под нужното за нормална издръжка на живот, сочи проучването на синдиката. Основният проблем е, че България е страната с най-съществени неравенства в доходите в рамките на целия Европейски съюз. И точно това е причината, нали, да може да се получава 10, 15, 20% от обществото, които няма проблем да си купуват през 6 месеца или през една година нови автомобили. Нали? Но масовата част от тези, които работят, те, както имаме една друга, нали, данните от нашата статистика, че имаме 30%, които са до 1000 лева. Нали? Това са хора на минимална заплата, това са хора, които работят на по-малко часове, поне официално. Възможно е, нали, да го осигуряват в някой ресторант, нали, на 4 часа, реално той да работи 12. Нали? Но статистиката, това, което излиза от данните от НОИ, нали, показва, че е човек под 1000 лева. Частният сектор дига средно с 10% заплатите за последната година. Данните от последното наше изследване показват, че има един паритет между двата сектора и че, нали, идеите, че обществения сектор се получават много по-съществени заплати, които не са изкарани в кавички, нали, не отговаря на реалността. Има риск нещата и да не се получат, предвид, че политическата обстановка продължава да е нестабилна вече трета година. Нали, нямаме правителство, което да изкарало повече от 7-8 месеца, нали, и много трудно се работи в една такава ситуация. Така че дори за бюджет 2025 от сега вече има някакви съмнения дали ще може всичко да се направи в законоустановените срокове. Забраната за износ на инсулин се удължава с още един месец. Това гласи заповед на служебния министър на здравеопазването доктор Галя Кондева. Още месец няма да могат да бъдат изнасяни също и антибиотици, предназначени за системна употреба в детска възраст. Данните на Изпълнителната агенция по лекарствата и регионалните здравни инспекции показват продължаваща тенденция за нерегулярни доставки, забавяне или отказ от складовете на търговците на едро, което води до затруднение в снабдяването, както на аптеките, така и на пациентите с посочените лекарствени продукти. Целта на удължаването на забраната е да бъде осигурено достатъчно количество от тези продукти, необходими за лечението на българските пациенти. Редица световни институции, сред които големи банки, медии и авиокомпании, съобщават, че са били засегнати от масово прекъсване на информационните технологии. Американският щат Аляска предупреди, че и службите за спешна помощ са засегнати. Има информация и че лондонската фондова борса също изпитва проблеми. Един от най-големите телевизионни канали, Sky News, спря да излъчва. Особено тежко е засегната Австралия, където освен, че са преустановени полети, в супермаркетите е настъпил хаос на касите. Причината за прекъсването не е ясна, но много от засегнатите го свързват с операционната система на компютрите си, която е собственост на Microsoft.
Доналд Тръмп прие номинацията на Републиканската партия за президентските избори в Съединените щати през ноември. Той прогнозира, че ще спечели на изборите с невероятна победа и обеща да бъде президент на цяла Америка. Това се случва 5 дни след като политикът оцеля при опит да бъде убит на предизборен митинг в Пенсилвания. Доналд Тръмп прие президентската номинация на републиканците в последния ден от Националния конгрес на партията. Тръмп заяви, че се кандидатира от името на цяла Америка. Той прогнозира, че ще спечели на изборите с невероятна победа и обеща да бъде президент на цяла Америка, а не на половината. 78-годишният 45-ти президент също така описа как е оцелял при опита за покушение преди 5 дни, като заяви, че Бог е бил на негова страна. В края на речта си Тръмп призова за единството на цялата страна. Той също така заяви, че смирено моли американците за техния глас. Впоследствие цялото семейство Тръмп се присъедини към него на сцената. Точно както нашите предци, сега трябва да се обединим, да се издигнем над миналите различия. Всички разногласия трябва да бъдат оставени на страна и да продължим напред, обединени като един народ, една нация, заклеваща се във вярност на едно голямо красиво американско знаме. Обръщам се към вас с молба за партньорство и за вашата подкрепа. Междувременно кампанията на Джо Байден е изправена пред допълнителен натиск на фона на информацията за опасения от страна на Барак Обама относно президентските избори. Според информация на вестник Washington Post, Обама е казал в личен разговор, че шансовете на президента са силно намалели. Говорителите му обаче отказаха коментар по темата. Последва и информация, че бившата председателка на Камерата на представителите Нанси Пелоси и двамата най-високо поставени демократи в Конгреса, Хаким Джефрис и Чък Шумър, са посъветвали Байден да обмисли кандидатурата си за доброто на партията. Всички те отхвърлиха тези съобщения. Последните проучвания на общественото мнение показват, че Байден изостава с 5 пункта от Тръмп, което е най-голямата разлика, регистрирана по време на кампанията. Най-малко един човек е загинал след удар с дрон по израелският град Тел-Авив. Няма данни за ранени. Отговорност за нападението са поели йеменските хути. Щети са били нанесени на сградите в района. Според местните власти не е била задействана сирената за въздушна тревога. Израелските военни заявиха, че разследват атаката. Експлозията е станала часове след като военните потвърдиха, че са убили висш командир на подкрепяната от Иран групировка Хизбула в Южен Ливан. Армията съобщи, че въздушните патрули са били увеличени, за да се защити израелското въздушно пространство. Те обаче не разпоредиха нови мерки за сигурност. Най-малко петима са загинали вследствие на руски обстрел в няколко украински района. Същевременно стана ясно, че Киев се е оттеглил от село Кринки, след като то е било сринато с земята от войската на Москва. Най-малко петима украински граждани са загинали след руските нападения в украински фронтови район Донецк. Други трима са били ранени. Нанесени са били щети на частни къщи и жилищна сграда. Руските военни атакуваха и с две управляеми бомби село Велика Новосилка, като те раниха мъж и съпругата му в къщата им. На свой ред президентът Володимир Зеленски, който участва в срещата на върха на Европейската политическа общност в Оксфордшир, обвини унгарският министър-председател Виктор Орбан, че е предал колегите си европейски лидери на Владимир Путин след неотдавнашната му мирна мисия в Москва. Зеленски използва речта си, за да призове европейските лидери да предоставят повече средства за противовъздушна отбрана и оръжие на Украина, и да не поставят ограничения за използването им. Ако някой в Европа се опитва да решава въпроси зад гърба на други или дори за сметка на някой друг, ако някой иска да направи няколко пътувания до столицата на войната, за да говори и може би да обещае нещо против общите ни интереси или за сметка на Украина или други държави, тогава защо трябва да се съобразяваме с такъв човек? По-рано украински въздушни и морски безпилотни самолети нанесоха удари по руски военни цели на незаконно окупирания Кримски полуостров. При операцията на военноморските сили и службата за сигурност на Украина са нанесени щети на команден център и склад за боеприпаси, наред с други обекти на езерото Донозлав. Руските военни заявиха, че са свалили 33 украински въздушни дрона над Крим и 10 морски дрона, насочили се към полуострова. Стана ясно и че отломки от свален украински дрон са ранили двама души в руския град Курск.
Същевременно Украина призна, че отбранителните й позиции около село Кринки на левия бряг на река Днепър в южната Херсонска област са били разрушени. Въпреки неуспеха, украинският военен говорител Дмитрий Лиховий заяви по държавната телевизия, че бойните действия в района продължават. За първи път у нас ще се проведе Международна олимпиада по изкуствен интелект. Над 40 отбора от 35 държави от цял свят ще участват в състезанието, което ще се проведе в Бургас. Нашата страна ще бъде представена от 8 ученици и разпределени в 2 отбора. Казаха в Добро утро Европа ръководителите на отборите Йордан Саламбашев и Радостин Чолаков. Кой е по-умен, изкуствен интелект или естествения? Със сигурност на този етап естествени. Прогнозите са, че всъщност хората ще се възползват от изкуствения интелект да вършат по-лесно определени задачи, но няма изкуствен интелект да се възползва от нас. Изследванията са видими. Науката работи по прозрачен начин в повечето случаи и дори новите и най-добрите проучвания в сферата имат страшно много ограничения. Емисията ни завършва. Още информация на нашия сайт euronews.bg. Останете с нашата програма.